защото знае защо беше създадена и тази комисия. Уважаеми народни представители, уважаеми господин председател, мандатът на тази комисия беше за проучване на процедурата на избор на нов тип боен самолет за нашата авиация. Аз категорично твърдя, че тази комисия излезе извън обхвата на мандата, обхвата на своите правомощия, които бяха дадени тук от Народно събрание. Защото тя си позволи, без да има този мандат от парламента, да даде препоръка. Да даде препоръка за връщане на тази процедура. Без да има какъвто да било разчет и мотиви, как това връщане ще повлияе както имиджово, така и финансово на България. Целите, и това беше направено заради целите на тази комисия, които тук прозвучаха, и те наистина са две основни. Първата наистина е удар срещу генерал Радев, настоящ президент на Република България. И втората е отговорността от Министерски съвет да дойде към Народното събрание. Ползването на Народното събрание от една страна като копия срещу президента е ерозиране на институционалната отговорност и Народното събрание да се използва като един вид щит пред Министерски съвет. На вас не ви е нужна експертиза, уважаеми управляващи. И това се видя в комисията, видя се и тук в пленарна зала. На вас просто ви беше нужен точно определен тип боен самолет. Просто трябваше да го запишете сигурно в препоръката, да върнете процедурата, да запишете и всичко щеше да е съвсем мирно и спокойно за вас. Трябва да е ясно още нещо, че по същество вие, уважаеми управляващи, се отказахте от реформата, която уж защитавахте – модернизация на българската армия. Колко от настоящите членове на тази комисия, която беше създадена по повод новия тип боен самолет, бяха членове на Комисията по отбрана в предишни народни събрания? Колко от вас приеха и гласуваха доклада, в който беше описана процедурата? Колко от вас гласуваха бюджета на държавата, където се задаваха и параметрите финансовите на тази процедура? Бюджет изготвен от кой министър? От вашия министър. Вие заслепени от желанието да ударите президента, в кавички го казвам, на практика девалвирате, за съжаление, собствената си компетентност и отговорност, както и тази на Министерски съвет. Това се получава. Още един въпрос. Кой министър си е сложил подписа, одобрявайки процедурата? В чие правителство е бил министър, господин Ненчев? Къде бяхте тогава, уважаеми управляващи? Тази комисия, според мен, е един лош сценарий, още по-лошо изпълнен. Това го доказва и вчерашното, а и днешно поведение на господин Тодоров. И вчера, и днес, той тук от тази трибуна даде поредното доказателство за това, за което ние говорим. За отношението и опита за удар срещу президента. Аз мисля, уважаеми господин председател, ако искате да го приемете и като процедура по начина на водене, вие не бяхте тогава тук, когато господин Тодоров се изказа тук от тази трибуна. Но аз мисля, че българската прокуратура след това изказване следва да се самосезира. Да се самосезира и да зададе на господин Тодоров няколко въпроса. Откъде господин Тодоров има достъп до секретна информация? Откъде господин Тодоров знае за операция на ДАНС в българското президентство? Защото той това заяви тук. Откъде знае за такава операция? Възможна ли е изобщо такава операция? Откъде и кой му е разшифровал секретна шифрограма? Откъде има той достъп до тази информация? Това, уважаеми господин председател, е не само въпрос на наказателна отговорност, а и въпрос на национална сигурност, и съм сигурен, че вие ще изпратите протокол от днешното заседание на главния прокурор, за да вземе отношение по него. Благодаря ви. Благодаря ви, уважаеми господин Попов.